секс и студенти. Или из живота на един преподавател в надвис. От Николай Йорданов. Той е там. И така. Вече знаете какъв безпирен купон е студентстването в надвис. Но дори не подозирате колко весело е да си преподавател. Самият аз нямах намерение да преподавам в надвис, но пък нямах намерение и да снимам телевизионни предавания с ясновидци. А животът ми поднесе и двете. За ясновидците ще ви разкажа друг път, но повярвайте, преподаването е изпълнено с не по-малко необикновени преживявания. И така, аз съм преподавател, новак, поставен между доаяните в академията, които за удобство можем да наречем с обединеното прозвище Чука, и родените през новото хилядолетие студенти, логично обозначени като наковалнята. На първо място знаете, че възрастта в надвис е порок, откъдето и да я погледнеш. Бидейки на 40 и няколко години, в очите на Чука ти си хлапак, който разбутва традициите в добре подредената през десетилетията къщичка. Но пък за наковалнята си чичак, който изживява залеза си, занимавайки ги с теми, които не ги интересуват. О да, в представите на поколението Z, всеки роден преди интернет е древен артефакт с съмнителна стойност. Това издава и следното изречение, цитирано абсолютно дословно от истинска студентска работа. То гласи: в къщата Мария живее със старата си майка Радка на 44 години. Моля? И това не е единствен пример. Следва нов шамар от друг текст. Сега видът му е неспокоен, изтощен, но изпитото лице не изразява емоция, а накуцващата походка издава късната му 45 годишна възраст. Моля? Добре, че действието се развива през 2020 година по времето на COVID. Упражненията ни се водеха онлайн и пулсиращата вена на явно старческото ми чело едва ли е била забелязана на екрана. Поемам дъх и питам студентите. Добре, според вас аз на колко съм години? Започнаха да увъртат и да мърморят нещо за късните 30. Казах им суровата истина и в замяна чух нещо като неволен комплимент. Резултат от неизключен микрофон. Е, как той е над 40, бе? Бате, виж го, той няма ни една бръчка. На момчето лошо му стана, когато му отвърнах, че не знам дали това изказване заслужава изгонване или бонус. Но, така е, когато не се внимава с микрофоните в Zoom, а уж обучаваме звукари. Споменавайки неизключен микрофон по време на пандемия, трябва да призная и за други неволни откровения, паднали в борбата с онлайн обучението. И това ни води до точка 2. Ще знаете повече за студентите, отколкото искате да научите. Така, на един колега не му бил стабилен интернета, да прехвърли охолстването на онлайн лекцията си на студент. Он е обаче не се обадил, че отива да обядва, и срещата си течава безгрижно и безпризорно. До един момент. А именно, моментът, в който една от студентките предпочела плътските удоволствия с новото си гадже пред мъдростта на лектора. Но и тя забравила да се мютне. Докато разберат какво става, всички се запознали с подробната аудиокартина на интимния ѝ живот. Писали, звънели, обаче момичето било заето. С изключен телефон и включен микрофон. И започнали едни стенания, ама така наченати с всичките гласни. И то поред на широки и тесни двойки. А, Е, О, У, Е, И. Който дори подлежи на анализ. Та така, открила девойката любовния акт с едно звучно ах. Окей, явно младежът има какво да покаже. Ух! Е, добре, де, може би не чак толкова. Ох! Но поне знае какво прави. Ух!
Знаем обаче, че и най-добрият майстор понякога изпуска мистрията. Ех! И все пак се връщаме към хипотезата от ах. Браво! И преди смутеният преподавател да успее да пусне всички в почивка, се чуло и финалното их. Вероятно оправдано от варненския происход на щастливата студентка. На следващия ден получихме заповед от началството, която гласи: за присъстващи на онлайн лекциите се считат само и единствено студенти, които са с включени камера и микрофон през цялото време. Така де, да не стават засечки. COVID отмина, слуховете за тази онлайн лекция не. Но поколенията се сменят и легендите избледняват. В крайна сметка, когато самият аз бях студент, също имах своите подвизи, за които не е удобно да разказвам. Затова хората са измислили пощенска кутия за мръсни приказки. Но това ни води към точка трета. Преподавателят не бива да забравя, че и той е бил на мястото на студентите. А в надвис, освен начетени и талантливи, преподавателите могат да бъдат доста колоритни. Личен любимец ми беше един бъдещ професор, който се славяше с изключителна ерудиция, изключителна харизма и изключително черно чувство за хумор. По това време имаше заверки за семестъра и ми липсваше само една – от него. За зла беда, единственият ми шанс да я взема се падна в скръбен ден. Един от знаменитите професори бе приключил земния си път и в лоето на сградата имаше организирано преклонение. Поклонение. Разбира се, отидох. Основно за да поднеса почитания и, ей така, между другото, да се здобия с тъй важната заверка. Но съдбата, тази палавница, ме подреди точно до преподавателя, когато се надявах да посрещна отвън. И хъката-мъката му прошепнах: извинявайте, може ли като изпратим професора да... да ми дадете заверка? Отговорът дойде мигновенно. Химикалка в тебе имаш? И аз: дали да не изчакаме? Давай. Той, колегата, няма да се сърди. И ми се подписа на 3 метра от ковчега. Тък му си мислех, че няма как да стане по-неловко, тогава не ползвахме понятието кринч. И той пак се обърна към мен, сочейки група по-възрастни свои колеги. Гледай, събрали са се на генерална репетиция. Ама не се знае кой кога да е, всичките това ни чака. За сега и двамата сме живи и здрави, но да... чакани. За съжаление, много други от тези незабравими преподаватели вече ги няма, но спомените за тях остават ярки, вградени в митологията на академията. Такъв беше един невероятен театровед, класически прототип на професор. Мастит, често рошав, с очила оголемяващи очите му тройно и с проблемно са. Много сладкодумен беше този професор. Разказваше страшно увлекателно и имаше само един недостатък. Не понасяше студентите актьори. Смяташе, че повечето са повърхностни и недостойни за театралното изкуство. И обичаше да го демонстрира през въпроси като: колега актьор, можете ли да кажете колко са братя Караматови? А какви са помездути? Аз обаче учех кинокритика и към мен беше по-благосклонен, въпреки изкушенията ми към това твърде ново изкуство. Влизам един ден в асансьора и попадам на професора. Разменяме любезен поздрав, защото критик-критик око не вади. И аха да потеглим, обединени от интелектуалната си мощ, при нас се вмъкна едно момиче. Преподавателят я огледа критично и сведе поглед, а тя изчуролика с отлична дикция. Здравейте, професоре! Не знам дали ме помните, аз бях ваша студентка. Актриса.
Той не отлепи взор от пода и само промърмори. Не ви помня, ама ви познах, че сте актриса. По изнесения глас. Ето, сред такива хора израснах като студент. Без да подозирам, че самият аз ще се превърна в преподавател. Но за финал искам да ви разкажа за още един и него ще назова по име. Професор Надежда Тихова. Може би най-колоритният човек, когато съм срещал в надпис. Тя бе доайен, жив свидетел на създаването на академията и преподавала на всеки, който е име в българските театър и кино. Буквално беше ходеща история. И за нея Стефан Данаилов, вече професор със собствен клас, още беше онова момче. Но тя разказваше не само за театъра от първо лице единствено число. О, не! Имахме чувството, че е видяла лично всяко записано историческо събитие. Професор Тихова говореше с невероятен патос и илюстрираше всяка своя дума с жестове. Например, и дойдоха те, показваш с пръсти ходещи човечета. Египтяните, изобразяваш сърце египетска корона, например. И построиха пирамидите, които са символ на нишето и висшето. И по този начин ни превеждаше през ери и епохи, през възходи и падения, през световната култура и българските пиеси. Но най-великото при професор Тихова беше, че винаги отиваше пеш от дома си на улица Шипка до Раковски 108А, където е сградата на надвис. Събуваше обувките си и обуваше нови. Защото казваше, академията е храм. Не можем да я газим с обувките от улиците, по които са плюли простаците. Да, такива хора срещнах като студент в надвис. И мога само да се надявам, че съм достоен да вървя като преподавател по техните стъпки. И макар днес да ги споменаваме през смешни случки и каламбури, това е просто още един начин да съхраним паметта за тях. Аплодирайте ги. Заслужават ги. Текстът беше дело на Николай Йорданов.